Huh? What's with the... Dedo. Ne yapacağız? Ko. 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 Много бързо му пада хъпът, не мога да е това. Беше... Ако имаш нещо на фок... Няма какво да убия май. Елп! Къде си? До... в тинята. А, смърт си тая. Бие го докато дое. Бие го, ама... Бие го, ама... Да. Hombre, va. Всеки път е така, по три пъти ще ги биеш. Три, примерно, 88 гънс ще убиеш, ще трябва да унищожиш в Call of Duty. Но обикновено са три неща. Това между другото прилича на Чтул. Нали го знаеш? Чтул, Чтул, Call of Чтул на Lovecraft. Не е всъщност. Айде. Възмря. Охо, it's raining money.